Булиш съм, защото всеки един исторически валидиран сигнал, който аз някога съм виждал, казва днес, че сме в bull market. Когато видя един от тях да каза нещо различно, тогава ще започна да бъда bearish, да казвам най-приключва вече bull market. Това, че цената била паднала там, мен не ме притеснява. И това е главната причина, поради която повечето хора не успяват да стигнат до върха. Това, че ги притеснява, че цената паднала малко. Това, че те слагат най-голяма тежест на това. Който разбрал, разбрал. Какво правиш, когато има дип всеки ден? Нали знаете? Купуваш дипа, то пак дипни. Купуваш дипа, то пак дипни. Ми, купуваш дипа всеки ден, като има дипове всеки ден. Третият, най-голям биткоин кит адрес добавя 1034 биткоина днес. На цена 58 800. За тотал изхарчен за тях 60 милиона долара. Акумулацията продължава вече 4 поредни дни. Дип купува, дип купува, дип купува. Не се спира. За тотал 5195 биткоина струва още 300 милиона долара, една трета милиард долара, добавени само за една седмица. Не съм отворил адреса отделно, ще отворим само картинката. Ето го. 1000 биткоина, 200 биткоина, 1600 биткоина, 700 биткоина, 400 биткоина и на 19-ти още 1000 биткоина. Някои хора имат conviction, други ги е страх. По време на дип някои хора продават, други купуват. Всеки път преди да натиснете sell бутона, се запитате кой е от другата страна. Кой ми купува днес биткоините на 10, 15, 20% по-ниска цена от върха? Кой ги купува и защо? Малко по-късно, след няколко месеца, може би, ако изляза прав, ако стане време за продажби, ще трябва да се питате пък другото. Аз в момента продавам. Кой ли купува? Кати Ут казва, че биткоин ще стигне цена от 500 000 долара, ако институциите решат да алокират 5% от капитала си. Помните ли тази предикция? Тя от началото на тази година. Тя казва, от S&P 500 компаниите, ако инвестират само 5% от свободните си пари, от тези пари, които стоят в банките, и ги яде инфлацията от 200 милиарда на Apple, които стоят в банката, инфлацията ги даде. Само 5% ако се вкарат, биткоин ще удари 500 000 долара цена. Това е стара предикция. Можем да кажем, че това в момента се случва, гледайки върху on-chain analytics. В който е on-chain analytics, брат? Който и живот. Не знам, който гледа редовно, знае, който не гледа редовно. Лош. В същото време, ето ми го, Uniswap-а. 71 къмто 29, биткоин къмто Ethereum. 5000 долара на депозит, 128 долара в такси. 0,015 Ethereum-а, докато спя, ми бяха изкарани. Докато спя. И 0,001 биткоина. Без да чертая чертички, без да трейдвам, без абсолютно нищо. Ако искате вие да правите така, има линк долу в описанието на този клип, просто кръвнете до описанието, където пише Decentralized Exchange Uniswap Liquidity Providing на български език, където се обяснява как се прави това нещо. Цъкате на play и може напълно безплатно да гледате част от лекциите. Ето ги, част от лекциите. Останалите трябва да се платите.